Добро утро и в днешния ден. Днес мисля да наблегна на ситуацията, която се случи с мен в самото начало. Не когато имах диагнозата, а в случая, в смисъл, когато почваш да усещаш вътрешно, че нещо не е както при останалите деца. И тогава аз съм направил тая грешка, но тя е нормална човешка реакция. Аз се опитах да се допитам до родителите си, което е нормално, те са най-близки. А казвам, че за мен е грешка, защото родителите ми са от поколението, които изобщо знаят нещо за деца с специални образователни потребности и респективно съветите, които дават, не са най-добрите. И нека не забравяме, че в същото време, както вие изпитвате някаква доза страх, оплаха или нещо подобно, се обръщате към родителите си, в същото време това дете, което единственото, което той познава, е неговия собствен свят и вас. И когато вие сте стресирани, вие получавате неточните съвети от родителите си, за него става трудно, защото той усеща тази несигурност. Той разчита само единствено на вас. Аз лично, като в главата ми, като предложение, но не знам как да се направя, в всички областни градове имат центрове за помощ на такива деца. Може би там трябва да се създаде телефонна линия или да се позволят срещи на родители, които са в началото, на родители, които не са сигурни какво се случва. И дори преди диагнозата да могат да потърсят някакви насоки. Как да действат, как да постъпят, за да се облегчи тази началната паника, която не е приятна нито за детето, нито за родителя. И апелирам, защото много родители вече използват такива центрове, говорете с управлението там, те си имат психолози, имат си всичко. Да направят нещо като малка кампания, да приканят родители, които са още в първите стъпки, просто да могат да имат свободата да идват на консултация, да вземат един телефон, да се срещнат с вас като родители, не точно с децата, с вас, за да можете вие да споделите вашите преживения, защото както са тръгнали нещата, тези деца ще стават все повече и повече. За мен не е проблем, за мен аз смятам, че е част от еволюцията. Всеки си има мнение. Та, моля ви, говорете с управленските кадри в тези центрове, да почне да се работи в тази насока, защото първо, ние такива родители ще станем по-голяма общност, съответно нашите деца ще могат да си играят заедно, всичко да бъде наред. Второ, по този начин ще помогнем на родители и деца. Трето, по този начин ще станем по-приемлива част от останалото общество, което са нормално. Та общо взето работя по тази идея, но смятам, че всички може да бъдем да допренесем с нещо. И аз го давам като съвет, ако някой друг има други съвети, аз съм отворен. Нека да пораснем, нека да покажем, че децата са не окей. И те са повече от окей, защото рано или късно всеки ще осъзнае, че неговото дете има най-малко един, а може би и много повече, страни, в които е много силен, изключително силен.